Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Христо Христов изпраща няколко въпроса, няколко теми, свързани с състезанието на Силверстоун в Великобритания, като първата част от тях касаят тълкуването на правилата, действията на рейс-контрола при червения флаг, защо пилотите се върнаха на позициите си от квалификациите и след това действията на пилотите като твърдост, като поведение в действията на Люклера, Алонсо, Верстапен срещу Мик Шумахер и така нататък. И втората част на въпрос, или по-скоро втори въпрос, не трябва ли безопасността на Силверстоун да бъде подобрена така, както трябва да се случи и на СПА, защото автомобила на Алфа Ромео, на Гуаню Джу, в крайна сметка беше разделен само от една телена ограда от публиката. Значи, първо по стартовата процедура, причината за това на Силверстоун всички да вземат отново местата, от които стартираха, беше свързана с факта, че реално състезанието беше прекратено в много ранна фаза. Те буквално не бяха затворили сектори, обиколка, за да може да се подредят след това в реда, в който вече са взели място в колоната. Има много ясно тълкование на правилата, сейфти кар линии, които те мислят, че също не бяха затворили, когато състезанието беше прекратено, така че трябва да се върне и да се рестартира цялото състезание от позициите, които е започнала борбата. Що се отнася до тълкуването на двубойте, на това дали сменят посоката пилотите. Спомняте си колко много критики имаше и след това и в следващи състезания. Продължава тази тема да бъде не съвсем изяснена в Формула 1. Кога едни действия са позволени, кога не са позволени, кога едно излизане от пистата е позволено, кога един пилот трябва да отстъпи позицията си. Това са едни безкрайни разговори. Значи в Австрия, седмица след състезанието на Силверстоун, продължаваше тази тема да се коментира и си спомням, че доста голяма част от състезателите просто изразиха абсолютно разочарование от това, че действително те не са наясно, не са сигурни при какви действия, какво наказание ще получат. На една писта е така, на друга е друго, независимо, че комисарите, примерно рейс директорите са двама и те са едни и същи в конкретните състезания. Просто правилата в това отношение тя наистина се изчистят. Ландо Норис си спомня, каза, бе, хора, разберете, тя най-после да е ясно кога ти си отпред, кога е отстрани, какво разстояние тя да оставиш. Ма то вика, това е невъзможно да бъде оценено във всяка една конкретна ситуация на всяка писта, защото и характеристиките на пистите са различни. Затова те тя да бъдат или оставени по-свободно да се водят тези двубои, или да бъдат супер стикни, но много е трудно да се намери абсолютния критерий. Нали, Фернандо Алонсо е най-грамогласен от всички в критиките към това, че едно действие, примерно в Канада, той е наказан, пък на Силверстоун срещу него се действа по друг начин, няма наказание и така нататък и така нататък. Това е една безкрайна тема и честно казвам, аз не виждам в момента яснота как тя ще бъде разрешена. Що се отнася до сигурността на Силверстоун? Силверстоун от старите писти с гумени ограждения пред мрежите с много така опитни комисари, но винаги може да бъде повишена сигурността на всяка една писта. Въпросът е, че никога пък и не може да има абсолютна сигурност. Значи, каквото и да се случи, не можеш да бъдеш абсолютно убеден, че автомобил няма как да се преобърне или нещо с открити гуми, когато са два болида, винаги може да има такъв контакт, да последва някакъв инцидент или някакъв ужасен фатален удар. Този път за щастие всичко се размина. Сега трябва да бъде преразгледана отново концепцията на тези структури, които предпазват главата на пилота. Знаете, при Алфа Ромео единствената конструкция имат при тях с вертикална перка от карбон, която един вид трябва да изпълни ролята на скобите, които има при останалите и колата да не направи това, което направи с Гуаню Джо, но точно това се случи и е много опасно, защото окей, те са преминали всички тестове, но тук удара е по различен начин, идва от различна посока и добре, че беше хелото, за да спаси живота му. Иначе мрежите и останалите части от съоръженията все пак според мен свършиха някаква работа. Сега да, окей, може да се постави още една стена гуми, да се вдигне бетонното ограждение, но пак казвам, абсолютна сигурност не може да има. Но това не значи, че всяка писта година след година тя да става по-безопасна и по-безопасна. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.